Здравейте, казвам се Гергана Дечева и това е сина ми Велислав Атанасов от град Силистра сме. Забелязахме детето на година и половина някъде беше след поредната ваксина пребледня и посиня. А това беше първият признак за аутизъм. Търсихме помощ. За клиника Феникс разбрахме от познато семейство, което е пробвало вече тук. Имат резултат, са доволни. Решихме и ние да опитаме без колебание. Когато дойдохме за консултация, господин Ботев ни обясни абсолютно всичко подробно. Господин Савов също. Имахме пълна връзка. Решихме, започнахме. Винаги са на среща. През всяко на наши въпроси, притеснение. Те са готови. Целият екип на медицински център е изключително любезен. Бих препоръчала центъра на хора в нашето положение, защо да не се замислят не от финансова гледна точка, ами от резултата, който биха постигнали.